Основная перфектный испанский. Эспрессо рекламацион. Това е една голяма възможност. Эспрессо опортунидад. Това е вашия шанс. Порно вида за живот. Деца, ниньос. Вие сериозно ли? Моля? Сериозно ли имате намерение да пушите тук? Защо? Защото това е родилен дом, тук пушенето е забранено. Да виждате някъде тук табела, че пушенето е забранено? Не, но това не е необходимо. То се подразбира. Край на краищата, в кой век живеем всъщност. Аз мисля, че това не е проблем. А, много ви благодаря. Вие имате огън. Огън? Няма съжалявам. Това е много изгодно, това е много модерно. Аз би го оценила по-скоро като положително. Дозата определя отровата. Не, не, аз мога да се въздържам. Между впрочем, чия е тази бутилка отсреща? Негова, негова. Колко типично. На вас сигурно е трудно да спазвате някаква мярка. Тих алкохолик, така ли? Изобщо не. В край на краищата това е чрезвичайна ситуация и човек може да си позволи някоя друга глътка. А значи вие можете, аз не. Въобще не може да става въпрос за сравнение. Това тук е родилен дом. Вие бременен ли сте? О, я стига. Ами сигурно е дошла да дари на нероденото преди първия ултразвук малка доза никотин за успокоение. Я стига! Вие наистина сте много зле. Не, не съм, не съм бремена. Аз просто придружавам една мила приятелка, която тя е бремена и е сама тук. Аз затова... Аз съм малко превъзбудена. За това така. А, сега може би трябва да ти да при нея, да. Следващия път излезте навън и пушете пред вратата. При тези температури, защо вие не излезте навън да пиете? Между другото, с вас ще се видим отново веднага, след като намеря запалка. Сигурно и с вас. Освен ако жена ми роди преждевременно, а вие защо не сте при нея? Да, заради проблемите с алкохола, да, да.